Клипче! Клипче! Айди! Стигай го! Има клипче! Да, сега тоска колято й! Давай, Зидан! Чакай! Ай! Ай! Ей, готово! Пък как го удари в глаза. Здрасти! Да направо тук. Гота гола. Чакай, виж кой това е. Да направо. Айде, той ще да гота, бе! Тук но завърши само да видя. Видя колко вари. Към него и забивам последния. Как един голям! Ма направи нещо голям! Зрителната чуня е. Напитай Шиво, той снима! Прайте на путка. Иво? Я да видя! Снимам! Като имаш интернет, ще го пуснеш ли в YouTube? Може и да. Ти ми го предай, аз да го пусна в YouTube. Его. Снимам. Не, искам аз да си го предам. Чакай, ти можеш ли да вляза? Ай, спирай вече, спирай. Не, чакам ги да... Вратата е отключена. Ей! Взели ли труснете се? Да. Защо няма да кара в игрището? Какво? За няма да кара в игрището. Дали сега какво ще се случи, като ти ми барт от темата? Ти да се снима! Той се кавите, ще се качи. Spider-Man 3. Плача футбол! Плача футбол! Всяко е... А всяко е... Ти момче спре снима. Моя! Негова. Ще може спре снима. Да, качи на рапо. Китая! Човека! Малък ти го съкати, бе, вече не може да риси.